Млад и изключително талантлив изпълнител ми гостува тук в студиото на Дневен ред. Добре дошъл. Фики, здравей. Гостуваш ни в разгарен на абитюренските балове. Това, което виждаме на стената, твоят бал ли беше миналата седмица? Това беше изпращането с близки приятели и роднини. И беше наистина незабравимо изживяване за мене. Но истинския бал кога е? Той е на 21 юни в един известен столичен ресторант. Ще се събереме и ще се забавляваме по-музикантски. А защо толкова късно е този бал при вас? Ами защото, понеже имаме много изпити, годишни изпити, някои по пеене, някои по пиано или по някой друг инструмент. И докато ни оформят, докато събереме всички оценки. Ще продължиш ли, Фики, с образованието си? Как ще го съвместяваш с работата, която е предимно вечер при теб? Да. За мен образованието е много важно и всеки един млад човек би трябвало да следва и да учи и да има някакви мечти. И аз също моята мечта е да завърша музикалната академия, живот и здраве, отново с поп и джаз пеене и да последвам мечтите си. Много се спекулираше с сумата, която баща ти Тони е дал за това твое изпращане. 70 000 лева. Вярно ли е това? Не, това са поредните глупости, които бяха написани. Това е много преувеличено нещо и е супер. Това са супер много пари, за да се дават за такова изпращане като цяло и не мисля, че се заслужава да... Но реалистично ли е, Фики, толкова пари да се дадат за едно изпращане? Все пак... Ами не, точно това е, че не е реалистично. Животът продължава. Абсолютно, да. И за друго искам да поговорим. Това са 70 000 лева, може и да са по-малко, разбира се, това само ти и баща ти знаете, но да. Има момичета и момчета в България, които са абитуренти, но няма с какво да отидат на бала си. Да. За такава история ще поговорим сега. Това е момичето Иляна от Брезник. Историята на цялото семейство нейно. Разказахме преди около месец тук в предаването Дневен ред. Всъщност те са 5 деца. И не ходят на училище, Фики, за да могат да изплащат всички кредити, които родителите са им изтеглили и тези вноски трябва да бъдат погасявани. Иляна има нужда от 70 лева, за да отиде на бала си. Но всъщност това момиче е дало днес тези 70 лева, за да може да плати тока. В противен случай ще им го спрат. Нека да видим историята и след това ще поговорим с теб. Как можеш ти да й помогнеш? Град Брезник, 2014. Дворът на една къща събрала съдбите на двама бедни родители и техните деца. Тук децата имат по-различно детство, защото работят рамо до рамо с родителите си, за да изплатят техните дългове. В този двор и в тази къща думичките "животът е труден" са изпълнени от значение. Но въпреки това има и радост. Оживлението се дължи на факта, че Илияна, една от дъщерите на Таня и Йордан, е абитуриентка и след броени часове ще отиде на своето изпращане в училище. А екипът на телевизията й е приготвил изненада. Рокля, обувки и всички други аксесуари, нужни на една дама за балната вечер. Всичко е много хубаво и всичко си пасва. Преценили сте точно как на мен ще ми отива и много съм ви благодарна на всички. Ще отидеш ли на бала? Надявам се. Илияна ще отиде на бала само ако всичко с матурите й е наред. Вече все по-рядко се срещат такива деца, които поставят отговорността преди забавлението. А на въпроса ще има ли пари за вечерта на бала, тя отговаря съвсем простичко. Надявам се, ако хода сега тези дни на работа, ще имам. Иначе няма да отида. То и за това си трябват, пари, но не са много парите, ще се постара да ги намеря. Колко пари ти трябва? 70 лева е куверта и мисля, че това са парите. Други пари не знам дали ще трябва.
На Илияна й остават броени дни до бала на 27 май, но ето какво си пожелава тя, след като мине най-важният ден за ученика – абитуриентският му бал. Най-вече да няма ако. Аз ще се постарая да следвам и от тук насетне всичко е на той отгоре. Каквото той рече да стане, това ще стане. Аз каквото зависи от мене ще го направя. Но какво искаш да учиш, да работиш? Искам да се занимавам с психология или с социални дейности, едно от двете. Илияна вече е готова за бала, с рокля, обувки и всичко друго необходимо, но тя има и едно послание към всички абитуриенти, които за радост не знаят какво е да работиш още от малък, за да помагаш на родителите си. Да са малко по-човечни и да ценят парите, защото те разчитат на родителите си, но родителите не са вечни. Ако сам не поемеш нещата в твои ръце, няма кой да ти помогне. Така че моя съвет към всички на моите години или малко по-малки бъдещи абитуриенти, им пожелавам да са живи и здрави и да бъдат хора, да могат да радват, както аз радвам моите познати и моето семейство. Всички много се гордеят с мене, аз също се гордея и надявам се всички се гордеят с родителите си, близките си, най-вече със себе си. Защото не искам да съм нито общ работник, нито да пропадна. Искам да съм човек и затова продължавам. Както се казва, ставаш, падаш и пак продължаваш. Така и при мен. Дори да съм падала, ставам и продължавам. Това е. Когато ходех на училище, не можех да си уча уроците и не можех въобще да уча като хората, защото трябваше постоянно, главата ми беше заето да мисля как да се прехранваме и въобще всякакви такива неща в личен наш план на семейството. Съжалявам, че не съм ходила на училище редовно, съжалявам, че не можах с по-висок успех да завърша, но не съм го избрала аз това. Ако бях ходила на училище, нямаше с какво да живея. Но ето, че пак завършвам, макар с по-ниска оценка, само надявам се да имам късмет, поне малко в живота да имам късмет. И мечтата ми е да си следвам и после да помагам с каквото мога на нашите. Аз други мечти нямам. Мечтите се постигат. Значи с време, с търпение и с много труд нещата се постигат. Така че мечтата не е невъзможна. Може да се случат нещата. Стига да има желание. Човек, който има желание, намира начин. Който няма желание, намира оправдание. И остана най-важният въпрос. Дали успяхме да зарадваме Илияна? Да я направим щастлива? Поне за мъничко. Ама вие дойдохте и ме направихте доволна. И сега мога да отида и да ме видят, че съм радостна. Иначе нямаше да съм толкова радостна. Нашият екип Фики й подари рокля, но ще може ли тя да отиде на бала с нея? Мисля, че ще може. Тя е много възпитано и интелигентно момиче и заслужава наистина най-доброто. Ти как ще й помогнеш? Аз много се тръгнах от тази история и бих й помогнал с каквото мога. Дори бих се зарадвал да й бъда кавалер на бала. Това звучи чудесно. Предполагам, че Иляна ни гледа или ще ни гледа тази вечер по-късно, ако в момента изкарва пари, за да помогне на своите родители. Искаш ли обаче преди да й помогнеш, Фики, някаква сума за балата и 70 лева, проблем ли са за теб, за да може тя да отиде и да се почувства като истинска дама? Аз не мисля, че това са много пари за щастието на едно младо момиче и тя наистина заслужава този бал. Аз с удоволствие бих й помогнал и бих дал тези 70 лева и ще съм много щастлив, че съм помогнал на едно красиво и младо момиче, за да може да бъде на бала си. Това ще дойдем ние да го заснемем, когато ти бъдеш кавалер, но до тогава, Фики, изпей нещо, поздрави с нещо кратичко на финала на разговора. Добре. Ще поздравя с една песен на Лайонел Ричи, която се казва Hello. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips 1,000 times.
I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see in your eyes, I can see in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. But you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. Фики Стораро, българският Лайнел Ричи, обявен за олимпийски глас на Олимпиадата в Лондон. Благодаря ти. Наистина ще дойдем, за да заснемем този жест, който ще направиш към Иляна, да бъдеш неин кавалер на бала. И благодаря ти, Фики, за това гостуване. Благодаря ви и на вас, че избрахте дневен ред и днес. Останете с новините. Довиждане.